Кой ще те изяде тебе, а? Отидохме в грешната посока, ще отидем до поинта. Опа! Спирка, почивка! Спирка, почивка! Е! Той ще се хване за това, за... Ще се хванем да не пропадне, има голяма дупка, като виждате. Тая пейка, Тая пейка леко. леко така. Айде, няма да се бавим, защото тая пейка малко. Само се открие за залеза да гледаш. Да. Айде. Айде. Чао, чао! Чао, чао! Кажи, тати. Дай целувка! Е, чао! Айде.